Твой ден продължава след рекламите, време за политика. Коалиционното споразумение е готово и ще бъде представено на 5 март на партията. Това зави бившият премиер и настоящ лидер на ГЕРБ Бойко Борисов пред журналисти в партийния дом. От своя страна премиерът Николай Денков посочи, че и двете страни са готови с документите и всичко е въпрос на преговори. Готово е споразумението. На 5 го обявявам 12 часа на партията, защото това не са хора, които могат да гласуват без да мислят. Разясняваме защо искаме коалиционно споразумение, а не с глобкията. Виждате, парламентарния контрол в който се превръща. Така че господин Петков по-добре да се замисли как би изглеждало едно такова правителство и как бихме отговаряли на тези въпроси, които са в парламентарната зала. Защото от това, което питат, виждам, че много неща не са свършени. Това трябва да бъде нашия отговор, господин Петков. Как да направим по-работещо правителство? По отношение на подготовката за ротацията, моя прочит на ситуацията е следният. Двете страни са поставили документи, които могат да послужат за основа на преговори. Трябва да се влезе в процес на преговори. Аз нямам съмнение, че това ще отнеме повече от 2 дни. Така че се надявам този период да бъде осигурен, за да може преговорните екипи да огледат двата документа, да видят къде има съгласие, да имат време да прецизират текстове, по които има нужда от съгласие, което не е очевидно в началото. И тогава ще видим какъв ще бъде крайния резултат. Това ще отнеме време според мен, така че имайте малко търпение, трябва да минем през този процес на преговори. Връщаме се в студиото. При мен са политолозите Ирена Тодорова и Тончо Краевски. Здравейте, благодаря, че приехте покана. Здравейте. Госпожо Тодорова, първо към вас. Тук преди две седмици изглеждаше, че отиваме на нови избори. Сега така, като слушам двамата лидери, ми изглежда, че по-скоро продължаваме това правление. На къде се движим? Според мен няма здрава логика, която да ни тласка към нови избори. Причините според мен са няколко. Ако теглим чертата и видим кои политически партии са готови да се явят на избори, ще видим, че най-стегната организация наблюдаваме при ГЕРБ и Движението за права и свободи. Както е било винаги последните 15 години. С малки разлики, нека да кажем, за Движението за права и свободи, но да, такава тенденция се наблюдава. От друга страна, ако пък видим профила на другите партии, ще видим, че продължаваме промяната. От една страна биха минимализирали дефектите, които това управление коалиционно им носи, но от друга страна ще имат незадоволителен резултат. Виждаме, между другото, турбуленции и във Възраждане, и в Българската социалистическа партия. Така че, като погледнем парламентарно представените партии, виждаме, че независимо, че има едно постоянно ежене, че всички са готови за избори, не непременно това е най-удобният момент. Ако обаче разиграеме технологията на изборния процес и това, което следва преди нея, ще видим, че дори тутък си да се разпусне този кабинет, да се подаде оставка, да се тръгне към нови избори, президента, за да свика избори две в едно, трябва да състави новия служебен кабинет до 9 април. Което означава да се извъртат първите три мандата, да се свикат различни консултации при президента. Тоест ние дори нямаме технологично време това да се случи. А и пак казвам, няма никаква изгода за нито един от участниците в момента. Господин Краевски, кой омекна? Борисов или продължаваме промяната или напротив? Случва се най-логичното. Да вървим към подписване на истинско коалиционно споразумение, както е в целия цивилизован свят, да. Или поне да кажем в по-голямата част от него. Да, това е добър въпрос, кой умекна, защото никой не е умекнал, при положение, че тая ситуация е един своеобразен клинч от самото начало, една прегръдка между политически субекти, които се бореха един с друг много дълго време и които не могат да приключат, нали, битката помежду си, но трябва по някакъв начин да я спрат временно. И те са в известна степен в еднакво уязвима ситуация, макар и по различна линия. За Борисов уязвимостта, която той преживя в продължение на две години, беше да се намира вън от властта, което беше много, много тежък период за него и за ГЕРБ. Докато уязвимостта на партийните лидери на ПП, ДБ, всички съставляващи ги партии, там уязвимостта е вътрешна. Те може да загубят
за разлика от Борисов, има много по-голям шанс да загубят ролята си на партийни лидери, ако участието във властта или излизането в опозиция или нещо от това се обърка много радикално и направи недоволни техния партиен актив. Така че, ако има някакво разцепление, между другото, вътре в ППДБ, разцепление, говоря, разномислие по този въпрос, то ще бъде именно по тая линия. Дали някой от тях не предпочита да останат в управлението до край, още 9 месеца, още 3 години и да консумират напълно властта, или другата гледна точка, която също ползва някои партийни лидери вътре, нека да излезем от това управление, за да вземем някаква морална позиция, да се преброим на избори. Това е, нали, старото десебарско и седесарско нещо. От страната на Демократична България. Това е класическото. Означава ли всичко това обаче, че уязвимостта на Борисов, както нарекохте, е по-скоро вече в миналото? При всички положения може да кажем, че в началото на съставянето на този кабинет той беше доста по-склонен на компромиси, поне в публичното си говорене, докато напоследък доста повече изострен тона и става по-настъпателен. Без съмнение, в началото, когато се направи сглобката, ГЕРБ беше в по-уязвимата позиция, защото макар и на първо място на изборите с повече депутати, Борисов им отстъпи министър-председател, отстъпи ми кабинет, направи всички тия компромиси, защото той искаше коалиция с тях, а те не искаха. Тоест, той искаше те да влязат в някаква официална, формална форма на взаимоотношения, пък те не желаяха. И сега, 9 месеца по-късно, това беше много дълга такава окопна война, в която постепенно той ги накара да приемат, нали, тая формална хватка и да започнат да говорят за формализиране на тия отношения. Най-накрая ще ги нарекат и коалиция и може би на края на мандат ще кажат много хубава коалиция имахме и управлявахме заедно. Надявам се да забравим всички думата с глупка до края. Мисълта ми е, че те, нали, накрая с задна дата всъщност ще санират някакси, ще формализират всичко, че е било коалиция през цялото време и ще му дадат някаква форма коалиционна. Но сега, без съмнение, заради промяната в социологията, за която спомена госпожа Тодорова, в ротацията, т.е. отиването на ГЕРБ отгоре, съвпада и с един реален обрат в силите, който се дължи на това, че ППДБ е в по-лоша форма да се яви на избори. Съответно, съгласна ли сте с тази теза, особено имайки предвид, че всъщност се забелязва едно поредно изземане на инициативата от страна Борисов от ППДБ? Знаем, те предложиха един меморандум, който трябваше да бъде подписан. В момента всички говорим за коалиционното споразумение на Борисов. Той излезе отново отгоре по един или друг начин. Човека, който показва, че се опитва така, успява поне публично да дърпа конците. Съгласна съм с това, което сподели господин Краевски току-що. Бих искала само още нещо да допълня към неговото изказване. ГЕРБ си намериха и своя естествен партньор. Движението за права и свободи се прелегитимира постоянно. И с новата ръководна позиция и на Делян Пеевски, и на Джевдет Чакъров. И с цялостната констелация, която ние наблюдаваме в парламента. Делян Пеевски е един от основните говорители на правителството. Той често се държи дори като премиер на това правителство. Въобще е абсолютно отявлен, изразител на политиката. Супервайзър на премиера Денков, така ми е. Да, точно така, но казвам следното. Това не означава, че има делегитимация на ГЕРБ и ДПС и пълното им сближаване. Те продължават да държат на собствената си идентификация. Но вече има естествена връзка, която дори е легитимирана от обществото. Нещо, което преди не беше толкова просто да се связи с Движението за права и свободи. И вижте, тук има още един интересен нюанс. В последните години, може би след кабинета Орешарски, ние не сме виждали такава категорична готовност от страна на Движението за права и свободи да бъде вече фактор в политиката, а не просто балансьор, т.е. да управлява наравно с всички останали. Така че Борисов и ГЕРБ се намират в нова ситуация, в която има на кого да разчитат, нещо, което не беше съвсем, прощавайте, очевидно в началото на този кабинет. Така че ние имаме наистина промяна на силите в парламента и въобще на политическата карта. Още повече виждаме и прогнозите на социологите от гледна точка на европейските избори, че там също се очаква пренареждане. Възможно е Движението за права и свободи да бъде трета политическа сила, да има толкова депутати, колкото имат евродепутати, колкото Продължаваме промяната. Така че наистина имаме промяна в ситуацията в момента и контекста.
Добре, докато говорим за пренареждане, нека да обърнем внимание и на другите политически сили. По-скоро обръщам се към господин Краевски, теорията на пренареждането. Предполагаше, че Възраждане ще бъде така растящата през цялото време дясна националистическа партия. Там се случват някакви вътрешни разнобойни сили. Може това да попречи на партията да влезе в добра форма в европейските избори? Това ще са първите европейски избори на Възраждане, които те могат да вкарат евродепутат. Въобще да станат част от някое европейско семейство. Те сигурно ще постигнат добър резултат Възраждане. Нали, надали просто ще отговаря на амбицията им за втора или първа политическа сила, която бяха декларирали. Аз мисля, че от гледна точка на пренареждането няма, как да кажа, това, което липсва на картата на политическата карта, не е радикална антиглобалистка партия. Това, което липсва, всъщност е умерена антиглобалистка партия. Така както има нали, имате умерени глобалисти като ГЕРБ и ДПС и радикални глобалисти като ПП и ДБ. Съответно, тези, които са умерени, естествено имат по-голям електорален потенциал поради нормалния ход на нещата. Това, което липсва, значи от антиглобалистка страна имате критик на ЕС и на НАТО и на правителството въобще като Възраждане, само че нямате този големия умерени антиглобалисти, широки антиглобалисти. Нарочно, няма широки антиглобалисти. Нарочно повеждам разговора към философите на политиката, защото предложението на ГЕРБ за споразумение. Преди две седмици тези хора казаха, че са против меморандума на ППДБ, защото той парцелира държава. Сега в това споразумение има 50 на 50 министри, което според мен е парцелиране на държавата по същия начин. Ако влезем малко по-дълбоко извън политическото говорене, предлага ли се постоянно едно и също нещо и къде може да намерим корена на тези скандали? Наистина ли са регулаторите там, където очевидно е за всички, които се занимават с политика, че регулаторите са изключително важни в страната, пък ние ги покриваме с едни прости политически разговори. И защо никой наистина не говори за дълбоката философия за политическите действия, той каза, тя каза. Веднага ще се върна в отговор на вашия въпрос. Позволете ни само да допълня нещо към това, което каза Тончо Краевски за антиглобалисти за европейските избори. Според мен не можем да наблюдаваме появата на един нов субект, по-скоро евроскептичен от Румен Радев, който не знаем как ще се заяви на европейските избори. Или с други думи, този евроскептицизъм или умерена критика спрямо Европа, може би ще се появи именно от един такъв субект, който е и умерено консервативен, не толкова радикален, колкото Възраждане. Що се отнася до вашия въпрос с регулаторите, знаете ли, имаме един също класически сблъсък в момента. Представителите на Продължаваме промяната са хора предимно с бизнес ориентация. Докато тези от другата страна, които виждаме в ГЕРБ и в ДПС, те имат много политизирано мислене. И са постоянни политици. И тук идва този сблъсък. Много често Кирил Петков, Асен Василев, те реагират точно като бизнесмени и предлагат на масата win-win ситуация, без да премерват по никакъв начин друг тип политически контекст, който може да наруши балансите всъщност в един такъв меморандум. Иначе никой няма нищо против да има прозрачност, конкурси при назначаване и прочее. Други въпроси е как постигат, разбира се, този баланс, при положение, че ако теглим чертата и видим ГЕРБ и ДПС държат гласовете за избора на тези регулатори, т.е. тук са 100 колко гласа, 105 срещу 63 за Продължаваме промяната. И разбира се, трябва да се съобразим с баланса на всичко това и да се премери разделението на държавата спрямо политическата сила. Това ли е парцелиране или на държавата ли и предложението на ГЕРБ, въпреки иронията, че отказаха с меморандума? Става твърде объркващо споразумение, меморандуми, но разбрахте лъг. Значи, те всъщност какво искаха да направят с този меморандум ППДБ? Те казаха, нали, ако понеже ДПС не са формален участник в сглобката, нищо, че реално станаха такъв покрай промените в Конституцията, те, ако имат някакви хора в регулаторите, те да си минават едва ли не през квотата на ГЕРБ, ако ГЕРБ има такъв партньор, но ние няма да делим с тях. Даде, обаче за много от избора на регулатори или примерно за избора на ръководство на КОМПИ, по закон им трябват 160 депутата. Тоест, и те, между другото, приеха тия работи ППДБ, именно пък защото се бояха те да не изпаднат в позицията на излишен партньор и ГЕРБ и ДПС да могат да се избират без тях.
А обаче същото нещо ще работи сега в полза на ДПС. Смисъл, техните гласове просто са необходими и не може някой да ги изолира от мнозинството и да каже, ами вие не може да имате свои хора в регулаторите. А вече защо има нечии хора, нали, на някоя партия в регулаторите, макар че това е забранено от чисто правна гледна точка, не би трябвало. На Българска народна банка, които са чисто партийни лица. Да, обаче вижте, всички органи работят така в България и се установило, че баланс нали, как да кажа, политически плурализъм и демокрация, това е единственото, което можем да направим, за да има някаква, как да кажа, за да прилича на нормална и функционираща държава. България е партийните квоти. Това е много, много грозен, много лош, но единственият работещ вариант. Защото иначе нали, алтернативата на това е авторитарна власт, при която някой, нали, да налага на всички. Добре. Когато закона, нали, когато правната рамка е стигнала до толкова се изпразнила, нали, от съдържание, че ние вече официално си говорим как тя не се спазва, това не означава, че ние сме криви, а че закона в известна степен трябва да урегулира друга действителност. Разбрах ви. Добре. Много ви благодаря. Ирена Тодорова и Тончо Краевски, политолози, ни бяха на гости. Говорихме си за политическата ситуация. Мисля, че и двамата може да се съгласите, че ГЕРБ тръгна от по-ниска позиция. В момента може да кажем, че е големия печеливш от ситуацията. Реклама, продължаваме натам след малко.